Четох книгата през лятото. Когато я четох, не ми направи толкова впечатление, но когато беше поставен пред мен въпросът за коя книга бих говорила, някакси инстинктът ме насочи към нея. Не бих казала, че е любимата ми книга, но някак си знаех, че точно за нея трябва да говоря. Според мен всеки човек, който иска да погледне в себе си, да опознае себе си, трябва да опознае тази книга също. Защото главният герой, поне според това, което аз прочетох, това, което аз разбрах, може да се каже, че той е антагониста в собствения си живот. Всеки човек е склонен да бъде антагониста в собствения си живот, защото гордостта и егото ни водят към това да се крием от другите, да крием чувствителните части от себе си, да прикриваме истинската си душевност. Но колкото повече опознаваме себе си, колкото повече опознаваме другите, толкова повече от антагонисти ставаме протагонисти в живота си. Има една тема в книгата за илюзията като истина и истината като илюзия. Понякога илюзиите ни водят към някаква идея, която можем да припишем към себе си. Когато работим етюди, когато работим откъси в надпис, ние имаме вече установени автори, но персонажите, които ни привличат да играем, които искаме да намерим в себе си, някак си смятам, че тази книга също може да бъде полезна. Честно казано ме размива цялостната идея, че Пиби Джонс, главният герой, през цялото време говори за своя сигурен успех, за светлото бъдеще, което при всички положения го очаква. Това ми се струва смешно, точно защото всички вярваме в същото по някакъв начин. И аз вярвам, най-вероятно и вие вярвате. Всеки го води тая идея, че в някакъв момент сигурно нещо ще постигне, но тази идея да гледаш другите и да казваш, аз не съм като това, защото аз съм много по-велик от него, аз ще стана много по-велик от него, моя неминуем успех, това за мен е смешно. Някак си така изкарано на показ, да го видиш с очите си как някой си го мисли, а не да седи в главата ти, това прави нещата в много по-забавна перспектива. А сега, кажете ми какво очаквате от живота. Като оставим на страна славата и богатството, всички ние смятаме, че те просто ни се полагат. Отвърнах и не знам какво очаквам, знам какво бих желал, а то е да бъда зрял. И тук тя отговаря, ако искате да кажете дух, облечен само в прахоляка на мъдростта, изцяло лишен от зловредност, завист, злоба, алчност или вина, невъзможно. Тая идея, с която живеем всички, че един ден човек просто се събужда и става зрял. Човек просто се събужда и всичките му пороци, всичките му вредни навици, цялото му объркване за живота просто е изчезнало една сутрин и той вече знае къде се намира, знае защо е там, където е. Не смятам, че това се случва. Всички ние оставаме деца вътре в себе си, без значение колко бръчки имаме по лицето, без значение колко опит имаме зад гърба си. И тази идея за зрелостта като нещо, което просто автоматично ни се случва, според мен е вредна. Той е като хората, които всеки ден си казват утре спирам за всичките си вредни навици, обаче никога не спираш, никога не ти е последната цигара, никога не ти е последното кафе. Ако просто си казваш, самия последното повече няма, нали? Винаги ще си намериш оправдание за още. И така и с вредния менталитет също. Или го махаш от корен веднага, от сега за сега и за нататък, или никога няма да дойде. Не искам да си пропилявам живота с идеята, че в някакъв момент автоматично всичко ще ми се изясни. Не искам да живея от днес за днес и да си казвам, то ще стане и без това. Защото животът е един.
всички го живеем за първи път и не искам да го пропилявам. Точно с това да мога да си живея живота така, че един ден, когато се обърна назад, да не си казвам това, ако не го бях направила, това ако го бях направила, нали? Ада на пропуснатите възможности. Това много ме плаши и не искам да попадам там. Не, никакъв случай. Аз съм от този тип хора, които като видят нещо писано в книга откачат. За мен книгата е храм и не трябва да се драска вътре. Автора си е драскал в записките достатъчно и това си е за него. Варианта, който четем ние, е чист и така трябва да си остане. Поне аз така смятам. Препрочитала съм Хари Потър 16 пъти. Друго не. На мен много ми е помогнал Хари Потър да разбера живота. Със сигурност. Да разбера отношенията между хората, да разбера, че в развинтеното въображение даже е нещо много хубаво. Нещо, което в по-началните години от живота в училище ти казват, че не е толкова хубаво, нали? Малко да го стопираш, но няма нищо лошо пък. Бих срещнала Достоевски. Наистина бих срещнала Достоевски. Искам да видя какъв човек е бил в живота си, как е говорил нормално с хората. На мен той ми е много, много на сърце, точно заради това. Иван Карамазов, може би, ми е любим герой. Той е много... Да кажа, че е комплексен, ще бъде малко. Много, много малко. Всеки един герой в Братя Карамазови мога да кажа, че ми е любим, но някак си в него демоните му много ми говорят. Смятам, че всеки човек, който не е намерил удоволствието към четенето, води някакси малко празен живот. Бързия допамин, който може да ти донесе едно добре подредено изречение, нищо не може да ти го донесе, поне според мен. И това да можеш да се осамотиш някъде с една хубава книга, с едни думи, които буквално ти се жигосват в мозъка, това е едно несравнимо усещане. Цялото ти тяло някак си усещаш, че просто се издига.